един ден почна отдолу да първи. Айде. И ти да си опееш, Ей, зайчета. Искам да се чурбокашки. Чакай още малко да се... Аз ходих да го видя. Още малко. Имитация! Искам да сложиш на гитара. А? Станаха. Калин, много са ти големи краката нещо. И малко се точат като дъвки. Малко като дъвки се точат така. Не се хвана към всички качества. Те в май не са всички. Една част са от... Дивана ще пусне. Дивана Тайду. Ето. Спящата красавица. Пяшка! Ние Стани на плюме! Айде, тати, снимай го!